Здравейте от връх! Включваме се набързо от тази ад в Пловдив, където е 700 градуса. Да ви покажа само набързо новия портфел, който сигурно вече сте видяли в социалните мрежи, Iber. Аз, разбира се, веднага се го взех за себе си, да го тествам, дали всичко е наред. Ето виждате, тук от тази страна 4 места за карти, от тук 4 места за карти, заключва се. Мега якия начин за слагане на пари. Има достатъчно място, тук две карти скрити. И това е новия Iber, отивайте в сайта да си го вземете, доста е готин, малък. Естествено, може да си го сложите в джоба, но може да си го сложите и в нашата колчанта. Така, както съм казал винаги, няма да има нищо в джобовете. Това е от нас, отивайте да пазите на VRH BG. Чао!